Здравейте, приятели! Ще започнем с влога, който ще е стражария Апаши. Ще се гоним, аз ще съм Апаш. Апаш ли ще бъдеш? Абе, ще се брои, маре. Ако не забравя, ще сложа линк към неговия канал, той е влогър също. По-нататък ще се видим. И да. Приятели, продължаваме с влога. Ужасно е гадно, понеже започнахме стражари и Апаши. Ние сме Апаши, точно така. Да, едно куче ето го. Надолу. Приятеля ми знае един, Алекс знае един бункер. Имаме много бункери, в който ще се скрием. Ох, шит. По тая улица не минават коли, това е год. Те са този път с колела обаче. В смисъл? Този път с колела. Ама те от този път няма не могат да минат така. Тиш. Ти бавим ще бъдем, защото аз съм минал с колела. Те са стражарите, те са с колела. Затова Абе, аз не съм видял това. бягаме много от тях. Какво искаш? Алекс ще ми покаже откъде си стигля фейскам. Знам една. Да, после ще ми го обясняваш. И ще има фейскам. На видеоклипове. Да, с видеоклипове на Clash Royale с фейскам. И също се извинявам за лошото качество на видеоклиповете. И аз не знам защо са такива. Някак са размазани. Това е гати ужасното. Ама както и да е. Аз го гледах един клип. Направо е гати прецакващото нещо. Много гадно изглежда. Се опитам да... Ще го попитам от тебе, ти с какво стримваш? С коя програма? На компютър ли? Не, на телефон. Това в YouTube има вградена. Обаче аз не стримвам на телефонна игра, на влог. Стримвам влог. Само влогове на телефон, така ли? Окей, на мен ми се стори, че ги чух. И си удрям петите в най-големите камъни. Това постоянно ми се случва. Надолу ли е? Къде го буркан? Коя е? Вяра? Не аз. Там ли са? Ох, човек! Къде е? Баща ми не ми дават насам. Не ми дават насам. Не, само ще седнем там на стълбите. Окей. Само колкото да не се виждаме. Да, окей. И така, пичове. Ще се опитам да направя хубави влогове за вас, лично за вас. Ела тук. Джеронимо, стресна ме, съжалявам. Водим си куче с нас. Тук ще се починем, той ще хапне малко чипс. И така, компанията. Няма да рекламирам чипса. Да, няма да показваме каква е марката, ако сте го видяли. Жалко. Не са от тук. Добре, това ще го изрежем. Тук мечка. Дава, не съчек. Бати голямото куче. Тук да сяде. Изчезни, Джеронимо. Не. Препреча ни пътя, хора. Трябва някъде друга да се скрием. Тук бе! Тук. Не, тук да се махаме, защото Джеронимо направо знам едно място. До един приятел в къщата. Ела! Ела! Ако ни намерят тук... Човек, ако ни намерят тук, какво ще правим? И така, пичове, ще се видим после на финиша. После ще направя другата част. И бай-бай. Хора, връщаме се, понеже кучето пуштракля. Намери някакви други кучета. И някакво куче, дето прилича на мечка, трябваше да го покажа. Да. Ама сериозно като мечка. Ама наистина беше огромно бяло куче. Аз знам какво беше като полярна мечка. Въпреки, че живее във Варна. Да.
Та сега се връщаме към финиш лайна. И очаквам да победим. Някакво малко екшън да ни подгонят искам. Да. Значи така много скучно. Не, всъщност, може и без екшън да мине играта, така ще е по-лесно, нали? Ама по-скучно. Все Сега пак, бях чупил няколко шишета. аз не искам пък да ме подгонят мен лично. Та Джеронимо някъде да се запили някой ден, ще ни е много щастливо. Няма го влачим с нас. И ще ни е много хубаво и готино. Защото така ни издава. Да, постоянно се е случило да ни издава. Чули ги, бе? Не си ги чул сега. Чакай, стоп, спрете бягате. Не са там, може да ми са там. Може да ми се крият там някъде, ама трябва някой да отиде да провери. Сигурно са на буки. Аз мога. Някой трябва да се жертва. Някой трябва да се жертва. Няма съм аз стримвам. Не стримвам, де. Значи Ивайло ще трябва да се жертва. Да, той ще ми помага да оцелея. За да пренеса това видео в историята. Добре, пичове. Ще се видим скоро. След малко те. Хора, ти не можеш да караш колело мой. Абе аз мога, бе. Да, бе, можеш. Хора, победихме, ама тия нещо искали са да загубим. Яблък! Я ти не ми говори. Пичове, свършихме разправията и това ще бъде влогът. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, лайквайте, пишете коментари. Дали искате да продължим с влоговете с приятели. И до нови срещи. Бай-бай!